аз специално положих усилия да отделя много време и така си говори дори пред камери. Но за мен истината е, че трябва да имаме една граница, която не позволяваме да се прекрачва, тъй като специално тези младежи, не само младежи, те не бяха само младежи, които бяха там, трудно има комуникация и не би трябвало да позволяваме, когато ние имаме проект, имаме план, имаме нещо, което наистина е хубаво за града. Не можем да позволяваме някой да саботира постоянно. Нищо ново не ви казвам. Ако прочетете книгата на Божидар Здравко, ще видите, че 36-та година абсолютно същото. Нищо не се е променило. Каквото иска да направи, винаги има против. Божидар Здравко е, може би, най-добрият кмет на Пловдив. Всичко, което се е случило в Пловдив тогава, е било финансирано от заема 42 милиона лева. И когато ние казваме колко много лоша е политиката на вземане на кредитни ресурси за реализиране на инфраструктурни проекти, който тогава, нека да кажем, че най-добрият кмет на Пловдив е направил цялото си управление с един огромен заем от 42 милиона лева и всичко, което се е случило тогава в този мандат, то е било просто с привлечени средства от финансови институции. И когато правим съпоставката между тогава и сега, то ние трябва да имаме предвид по какъв начин се е случило всичко това. Ако трябва да направим съпоставката и да направим един паралел между тогавашното управление и сегашното управление, проблемите, които има с групи хора, които имат друго мнение, и ги имало и тогава, има ги сега, но това не означава, че ние не трябва да устояваме това, което сме завоювали до момента. Сега.